всички, аз съм Ники Витност, е Сник, Дона 9. Как сте видели го разговор, който съм радат мен музбля, че днес аз ще направя ревю на този прекрасен телефон, наречен iPhone 16 Pro. Естествено, преди да започнем с ревюто, минаваме към анбоксинга. Още при вземането на кутията ме посреща чисто новия дизайн на iPhone 16 Pro Max. Оглеждам кутията отстрани за някакви детайли и започвам да отварям. Махам предпазните стикери, тук и тук. И вече след като съм махнал предпазните стикери, е време да отворим и да видим какво ни посреща вътре в кутията. И отваряме кутията и виждаме iPhone 16 Pro Max с новия му цвет. Оглеждам го малко на светлина и продължавам нататък. Вземам го и отново ни посреща белия стикер. Оглеждам малко камерите и продължавам нататък. След това страничните бутони и забелязвам тук най-новия бутон. След това обръщам телефона и оттам отново ни посрещат другите бутони, като тях няма промени. Оглеждам отново камерата и стъкления гръб и махам стикера. И ме посреща екрана, който е сравнително по-голям и сигурно по-силен от предишните модели iPhone. Под телефона имаме чисто новият кабел, който е плетен и най-накрая вече е Type-C към Type-C. Махаме кабела, един бърз преглед, дължина, сравнявам буксите и го оставям на масата. Под кабела виждаме пинчето за SIM карта, което ще ни е много полезно. Един бърз преглед и го оставям на масата. Ново, както всеки един продукт, книжките. Един общ план на продукта, който разглеждаме днес и продължаваме напред. Първото нещо, което забелязах в този телефон, е титановата рамка от второ поколение, която прави телефона по-здрав и по-лек. Гърбът на този телефон е от матово стъкло, който е приятен на допир и, както виждате, не се оставят лесно пръстови отпечатъци. И да, Apple най-накрая добави нов цвят тъмен титан. Размерите са с по-компактен корпус и, както знаем, винаги с по-голям екран. Също така имаме на този телефон нов екшън бутон, с който може да си го персонализираме и така работата на този телефон да става още. Преминаваме към едно от най-важните неща, именно дисплея. Впечатляващото на дисплея на този телефон е яркостта, която вече достига до 2800 нита, което го прави най-яркия iPhone до сега. Както мога да подчертая, че HDR съдържанието е просто зашеметяващо. Този телефон разполага с 6,9 инчов дисплей, както и с 120 Hz ProMotion. В самия телефон имаме A18 Pro чип, който ни обещава, че ще имаме по-високи графики при игрите и като цяло в гейминг. Както сигурно вече сте разбрали, телефонът е просто перфектен за игри. Също така този телефон най-накрая разполага с по-добра енергийна ефективност. И сега преминаваме към камерата на самия телефон. Мога да кажа, че Apple продължава да вдига летвата на камерите. Неговата 48 мегапикселова основна камера позволява да имаме повече детайли в самата снимка. И както вече сигурно повечето от вас знаят, телефона вече разполага и с 5 оптичен зум. Също така този телефон разполага и с ултра широко ъгълна 12 мегапикселова камера за панорамни снимки. Също така камерите на този телефон разполагат с нощен режим и HDR 5.0, което ни помага да имаме по-малко шум в записите. Също така и с по-естествени цветове. Преминаваме към видеята на този телефон, като той може да снима до 8K видео. Също така този телефон най-накрая разполага с нов Cinematic Mode 2.0 и ProRes запис. Преминаваме и към батерията на този телефон. Apple обещава по-дълъг живот на батерията и, както знаете, на тестовете им телефонът издържа цял ден без проблеми. Новото 40W бързо зареждане на този телефон позволява да достигнем 50% за около 20 минути. Този телефон позволява до 29 часа плейбек и както по-ефектен чип за по-малко разход. И достигаме до края на видеото за финалното мнение и да видим дали всъщност този телефон се заслужава. Разбрахме вече, че iPhone 16 Pro Max се остава най-добрият модел iPhone за сега, като има подобрена камера, по-дълъг живот на батерията и по-голяма яркост. Това ще е това видео, хора. Ако ви харесва, прескате лайк и се върнете за на мой и за на брат ми канала, като за него ще има линк до описанието. Аз бях Ники и бай!